следващото участие. Димитровград е градът на младостта. Преди много години там се изсипа почти цяла България, за да построи този град, който сега носи името на Георги Димитров. Бригади от младежи, ден и нощ, с пот на челото издигаха сгради, фабрики и заводи. Какво е положението сега там, не питаме, а да погледаме танцьорите от Димитровград, от група за народни хора Ритъм. Те ще разтърсят сцената за тези танци, които ние не сме виждали. Непознати за Шуклука, за нашия район, ще изпълнят черкеско хоро, Йове и Абдай.